Hvala na Boga, bratnje i sestre, da se ispravime i da započnem. Oče svati i pravedni, sabrani sme v imeto i dostojnstvoto na Tvoje jedinroden i vzljubljen Sin. Molime Te da pogledneš na nas през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус, да ни помилваш, да ни приемеш, да ни осветиш. Господи Исусе, днес ще изпомним за Твоите страдания, за Твоето дело, което е извършено в Голгота за нас. Ще си спомниме и за Твоето възкресение и възнесение, и за това, че Ти ни наблюдаваш, за това, че Ти си посред нас, за това, че Словото Божие казва, че ще се вселиш в нас. И това ние не можем да си обясним, защото сме човеки, много приемаме с вяра и затова Те молиме да бъдеш посред нас на това събрание, да ни очистиш и да ни простиш всичко, каквото съгрешихме с думи, мисли и дела, волно и неволно, защото сме немощни човеци и съгрешаваме. И ако някой каже, че не е съгрешил, прави Бога лъжец и истината не е в него. Така говори Твоето Слово. И затова Те молиме, прости ни, каквото Те оскърбихме през изминалия месец. И Те молиме, Господи, да ни придружаваш с помазанието, с благодата си, с силата си. Господи, бъди с нас и ръководи ни. Душе святи, молиме Те да ръководиш това събрание. И с силата на Исус Христовото име ни ръководи, пази, помагай, изобличавай, наставлявай, утешавай и изцелявай в раните на Исус. Господи, Исусе, бъди с домовете ни, там където са нашите близки роднини. Молим Ти за нашите брати и сестри християни, които са на болнични легла, които са по болниците. Докосни ги, изпълни ги сега, защото ние знаеме от опит, че Ти си Бог отблизо и Бог отдалече, и когато ние се молим за тях, Ти ги посещаваш, изпълваш, укрепваш и Те е свидетелство за Твоята милост. Помогни ни да бъдем благодарни и да не забравяме да Те прославяме, когато си ни изцелил, когато си ни утешил, когато си ни избавил. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим и Ти за топлината, благодарим и Ти за храната, за облеклото, за въздуха, за водата, за всичко. Благодарим и Ти за живота, който си подарил на всички ония, които Те търсят и които Ти вярват. И ние вярваме на Твоите думи, че всеки, който вярва в Тебе, няма да умре, но ще живее до века и ще наследи вечния живот. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, нито един от присъстващите да не отпадне от вярата. До един всички тук, които сме, да присъстваме на Твоята сватбена вечера. Слава да бъде на името Ти, Господи. Ние уповаваме и вярваме на Твоята преголяма милост. Ние вярваме, че си дал преголеми обещания, които Ти ще изпълниш, а от нас искаш само да Ти останеме верни. Слава да бъде на името Ти. Бъди с нас и ръководи ни. Бъди в нас, души святи, бъди в домовете ни и пази ни от всякакво зло. Амин. Трябва да се молим за пречистване на въздуха, защото е изключително мръсен, много пъти над норма. Да, въздуха в София е много пъти над норма. Така е, за съжаление.
за съжаление. Нема ли кой да... 323. Сега желая спас моите.
Христе, погибель без ноти, на красаве обрав и за греха и за Oh, God.
не само за смъртта. Жив е смъртта, той победи. Жив е, жив е, Господ пак се яви. Жив е, жив е, за слава окръжен се води на живот блажен. Него ръце словески повиснаха на кръст, страдания и мъки там претърпя за нас. Борбата с греха ни оттам кръвта на, но победа
ради Нему хвала. Живе, живе, Свята Той победи. Живе, живе, Господ Бог се яви. Живе, живе, за слава окръжен, ще води нас живот блажен. Исусовото тяло поиска Йосиф сам и го погреба смело в гроб наблизо там. Ночу и ден настана и камъкът падна. Исус от гроба възкръсна. Живе, живе, смъртта Той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, за слава окръжен. Ще води нас живот блажен. На гроба подремила Мария се жени. И ангел там видяла, казал и те тебе. На всички разкажете най-радостната вест. От гроба Той възкръсна днес. Живе, живе, смъртта Той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, слава окръжен. Ще води нас живот блажен. Мария изумена пред празни гроб стои, но ея пак блажена, Господ ти се яви. Блаженство в душата Рагуни му каза и тази вест разнесе тя. Живе, живе, смъртта Той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, за слава окръжен. Ще води нас живот блажен. Айде да се върнем пак на Голгота. 6-7-7, там не иди на Голгота. Добре, да се изправим при тази песен. 6-7-7. Готови? Тому не йде Голгота, на Голгота, на кръста, между двамата злодейци, там Христос биде. Между двамата злодейци, там Христос биде растял. Биден, биде той тогава, биден, плюген и рог. Заради мене и за тебе
pije bide proboden, razvršteni te rebra. Ko pije bide proboden, razvršteni te Продължаваме с 7 глава от Откровението на Свети Йоан. След той видях 4 ангела да стоят на 4-те ъгли на земята, държейки 4 земни ветрове, за да не духа вятър нито на земята, нито на морето, нито на някое дърво. И видях друг ангел да възлиза от изток изгрев слънце, който имаше печат на живия Бог. И той извика с висок глас към 4-те ангела, на които бе дадено да повредят земята и морето, казвай. Не повреждайте земята, ни морето, нито дърветата, докле не турим печат върху чедата на рабите на нашия Бог. И чух броя на отбелязаните с печат, 144 000 отбелязани с печат от всички колена на синовете Израили. От идоното коляно отбелязани с печат 12 000, от Рувимовото коляно 12 000, от Гадовото коляно 12 000, от Асировото коляно 12 000, от Нефталимовото коляно 12 000, от Манасиевото коляно 12 000, от Симеоновото коляно 12 000, от Левиевото коляно 12 000, от Исахаровото коляно 12 000, от Заволуновото коляно 12 000, от Йосибовото коляно 12 000, от Вениаминовото коляно 12 000. След той видях и ето голямо множество народ, което никой не може да преброи от всички племена и колена, народи и езици. Те стояха пред престола и пред Агнето, облечени в бели дрехи и с палмови вейки в ръце. И възклицаваха с висок глас, думайки спасението дължим на нашия Бог, който седи на престола и на Агнеца. И всички ангели стояха около престола, старците и четирите животни, и паднаха ничком пред престола и се поклониха Богу, думайки амин, благословение и слава, мъдрост и благодарение, чест и сила и могъщество на нашия Бог во веки и веков. Амин. А един от старците заговори и ме попита: ти облечените бели дрехи, кои са и откъде са дошли? Аз му отговорих: ти знаеш, Господарю.
а той ми рече, те са, които идат от голямата скръб. Те опраха дрехите си и избелиха с кръвта на Агнец. Затова са пред престола на Бога, комуто и служат денем и нощем в Неговия храм. И той, който седи на престола, ще се всели в тях. Няма вече да огладнеят, нито да ожаднеят. Там няма тях, няма да бири слънце и никакъв пек. Защото Агнецът, който е сред престола, ще ги пасе и води на живи извори водни. И Бог ще утрие всяка сълза от очите им. Амин. А може да седете. Продължаваме да говорим за откровението. Нямаме претенции, че всичко не е ясно, защото откровението е дадено така, че за някои неща да ни е ясно, за други да и да не ни е ясно, трябва да се научим и да ги вярваме, че е така. Както е написано. Тук има 4 ангели, които са готови да унищожават земята, да се сипат земята. Но един ангел от изгрев слънце вика към тях и казва: не, повреждайте нито дървета, нито морето, нито земята, докато не поставим печати на Божиите раби. И така, тук става дума за едни специални Божи служители и раби, които са по 12 000 от всяко еврейско коляно. По-натам в другите глави ще се говори отново за тях и се казва, че тези по 12 000 са девственици, които не са се осквернили с жена, не са се докоснали до жена. По всяко 12 000 на всяко коляно. И тук има спорове и сега учители, фалшиви учители лъжат и казват, че тия 12 000 от всяко коляно, от всяко племе език са адвентните пастири. Петдесетните пастири, които не са влезнали в друга църква, защото жените означават църкви. Нито едното вярва, нито другото. Тук става въпрос за хора от еврейския происход. От това коляно, от това коляно, от това коляно. И искам да обърнете внимание, че има едно коляно, дето го няма. И това коляно е Дановото коляно. И знаете ли защо го няма? Защото от него ще дойде Антихриста. А чуваме по телевизия, по пастири, по конференции, Антихриста ще бъде мюсюлмани. Антихриста може да е турчин. Нема да бъде турчин. Ето, вижте, намерете го Дановото. Няма го. Няма го. Следващия път, като ги разглеждаме, нали, тия колена отделно, ще говорим защо е така, защо го няма. И така по-надолу виждаме, че а и тук трябва да спреме, за да се малко да се замислиме какво казва този ангел. Че не само тия човеци по 12 000 от всяко коляно, и тук не трябва да слагаме себе си българите, защото не сме от еврейското коляно, от еврейските колена. Това са хора, които наистина са опазили себе си чисти и тук не бива да си заблуждаваме, че некой от нас ще бъде между тия 12 хиляди, защото некой е писал там нещо против мене по интернет. Петър Велев казва, че Васил Левски ще бъде от 144 хиляди, които ще бъдат гвардията на Господа. Никога не помня да съм казвал такова нещо. Нито Левски, нито Ботев, нито който и да е.
Това става дума тук за еврейския народ. За еврейските колени. А че Левски може да е в небето, това аз вярвам. Нали? Защото чух думи за Левски, а не съм чул думи за тия, които приказват, че той обичаше своя народ и умря за българския народ. А няма по-голяма любов от тая някой да даде живота си за народа. Няма по-голяма любов. И затова аз вярвам, че Левски е там. Между тия, обаче, това огромно множество, облечени в бели дрехи. Видях големо множество, което никой не може да преброи от всички племена, колена, народи и езици. Е, тук са българите и Левски и другите, но не в тия 144 хиляди. И те възклицаваха с висок глас, думайки, спасението дължим на нашия Бог, който седи на престола и на Агнеца. Спасението дължим на Агнеца, на никой друг. Затова ние ще спомним сега за неговата смърт. Защо умра той? За да бъдем спасени. И всички тия тук е това огромно множество, което апостол Йоан вижда. Ние ще по-натам ще научим къде се намират. Те се намират под престола на Бога. И как, мили брати и сестри, говорят, че край. Умре ли човек? Край. Няма. Е, няма, ама ето тук едно огромно множество, облечени в бели дрехи, с палмови слонки. Кои са тия? Пита стареца. Йоан отговаря, ти знаеш, господарю мой. И той ми рече, тия са, които идат от голямата скръб. Те опраха дрехите си и ги избелиха с кръвта на Агнеца. И с кръвта на Агнеца. И сега пак спираме тук до голямата скръб и до това учение, което педесятните проповядват и казват, че педесятни християни няма да участват в голямата скръб. А тук ангела говори, застойте малко, четирите ангели, които ще съсипат земята. Чакайте малко, за да ударим печатите на тия, които, за да ги запишем в книгата на живота. И те идват от голямата скръб, тя е започнала. И тия хиляди, и сега, какво става с тия човеци, които проповядват, че те няма да участват в голямата скръб? И аз ги питам, добре, нека да отворим 13 глава на Марка и да видим какво пише там. Няма да го разглеждаме сега, но всеки може да си отвори и да чете и да внимава. И тогава, когато вече е невъзможно такава скръб по целия свят, когато вече и тия четирите ангели съсипат земята и морето и дървета и всичко, тогава, два пъти е повторено тогава, Господ ще заплада на ангелите си да събере всички негови и да ги заведе при Него, да ги заведат при Него. Тогава, два пъти е повторено тогава. А също ми се иска, нали, преди да дойде голямата скърб, преди да има тия бедствия, преди да страдат и християни и целият свят, да дойде Господ и да кажа, айде Петре, отиваме на небето и отгоре ще гледаме какво става. Ама няма да бъде така. Не се заблуждайте. Всяка душа ще бъде изпитана. Всеки ще мине през огън. Ще бъде изпитан. Докъде сме стигнали? И сега тук има той, който е писал срещу мен и там казва, защо Господ ще ги изпитва? Ами ще ги изпитва, той знае защо. Защото съм давал този пример много пъти. Не можеш да отидеш на рогарата и да кажеш, дайте ми един самолет, искам да отида до Америка. Ще ти дадат ли самолет? Ама няма да ти дадат. Защо? Защото трябва да бъдеш изпитан. Можеш ли? Не можеш ли? По същия начин Господ ни изпитва и нас. Той ни изпитва всеки ден. Ние минаваме през изпитания. И дали устояваме или не устояваме,
ще зависи крайна сметка и резултата и последствията за това, което става около нас. И не се заблуждавайте, че човек като е повярвал един път, като се е покаял, като е извикал един път, нали, и край вече. Горе му осигурено мястото, той може да върши какво си иска, да си живее както той иска да си живее, нали. И ако лукавия изпитваше Господ Исус Христос, който знаеше кой е той и се опитваше да го съблазнява, колко повече ще изпитаме и теб. Колко повече той ще опита да събори и някой от нас. Но, ако се случи, ако се случи, да паднеш, праведния пада 7 пъти и става. Трябва да станеш. Трябва да станеш. И ние сме свидетели около нас хора, които паднаха и не могат да станат. Това е страшно. И не искат да се върнат при Бога. Защото се чувстват много и цапани, окаляни, грешни. А това е точно тая лъжа на дявола, който ви казва: не отивайте на църква, там няма да ви приемат. Те ще кажат: къде? Вие сте отпаднали. А и това също. Внимайте какво говорите, когато видите някой, че го няма, че той е отпаднал. Веднага го осъждате, че е отпаднал. Върху себе си го знам. На времето Господ ми каза: иди в тая църква, Света София, там има много болни, които искам да ги изцеря. И аз отидах. И хората бяха изцерени. Обаче се разнесе за мен и слуха. Петър Велев е отпаднал, той е влезнал в православна църква. И край с него. А там, че бяха и царени такива хора, пълна парализация, такива хора, които за медицината казваше, не може да им помогнем, това не ги вълнува хората. Важно е да си тука при нас. Тука при нас да си. И за това, скъпи мои брати и сестри, нека да вярваме на тия думи, че Йоан вижда едно огромно множество, което никой не може да преброи. Това е множество, което е дошло и при Бога, и това са хората, които са се облекли в бели дрехи. Защо? Говорихме вече за белите дрехи. Какво представляват белите дрехи? Пише в Библията, тук пишем Откровение. В някои преводи праведните дела на светиите, а в други праведността на светиите, което едно и също, праведността. Това са белите дрехи. Но тия бели дрехи ние не можем да вършим правда, освен чрез Божия Дух и чрез Господ Исус Христос. Защото другите дрехи, нашите си дрехи, човешките дрехи и човешката правда, писанието казва, че са дрипи. Че са дрипи. И когато ние спориме и се караме, искаме да докажеме колко ние сме прави и се налагаме, това са дрипи. Това са дрипи. Вместо да кажеме Господ, нали, да отсъди, Господ да постъпи. И това е грешката на много хора, които ми се оплакват, че имат проблеми и са във война. С родители, с деца. Така ли беше? Господ така ли постъпваше, когато вървеше там по пътя за Голгота? Биха го, плюха го и той казваше: нямате право да ме биете, няма право да ме плювете. Нема. Върви като овца водена на клоне. Като агънце, което пред стригачите си не издава гласа. И ако ние следваме неговия прим, ще има мир в домовете. Децата трябва да мълчат, ама не мълчат. Жените трябва да мълчат, ама не мълчат. Те знаят, те искат да се наложат. Опитайте, когато мъжът ви е
не е прав, а вие сте прави да замълчите. Попитайте тогава и ще видите как Господ ще завърти нещата и ще се оправят нещата. Защото, казвам ви това, защото ми се обаждат сестри, братя, баща ми не е прав, майка ми не е права, а той е прав. Само той е прав. Е, това е дрипата. А когато постъпиме както Господ иска от нас, тогава се обличаме в тая дреха. А тая дреха не може да я обличаме без да сме се покаяли. Без да сме изповядали греховете. Без да сме се молили тия грехове Господ да ни ги прости. Може човек да падне. Човешко е. Човешко е да се греши. Така е. Човек може да падне. Но трябва да стане. Но трябва да стане. Защото аз съм свидетел на хора, които вървеха много добре и пропаднаха, защото не се съобразяваха с един стих. Един стих от Библията. Чуйте го. Блажен е он е човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешни не стои и в сборището на развратители не седи. Първи стих от първи псалом. Е, тук е проблема на много християни, които отиват при развратители, отиват в събрание на нечестивци, върват в пътя заедно с грешници и казват: Господи, ти защо си ми събравил? Еми, защото не си го послушал, защото не го слушаш. А сега какво ни предлагат? Какво ни предлагат нечестивците, грешниците и развратителите? Да бъдем толерантни към тях и да отидеме пред тях. И да отидеме пред тях. Даже ще те има закони, че ако изговориш дума против развратителите, като знаете за кои става дума, за обратните там, женат ги еднополови и ако кажеш дума, ще те съдат. Ще те осъдат. Разбирате ли какво става? Това е време, в това време живееме. И затова много младежи оттам отпадат и казват: ама какво стана? Тук идва един брат Здравко да се молиме. Решил нашия брат да се отклони малко от вярата, да отиде по ресторантите с невярващи приятели, съученици ли, какви са били, почва да си пива по-малко, става един бой, идва полиция, той удра един полицай, караха го в затвора, затвора се научи да взима и наркотици и като излезна, има и психични проблеми. И дойде там до вратата и се върна. И си отиде. Ела бе, не бой се бе. Не, не, аз съм много грешен. Но знам, че си грешен и аз съм грешен. Ела тука да се молиме Бог да те освободи. Разбирате ли как падат хората? И когато Господ предупреждава: о, вие сте религиозни фанатици. Вие не признавате, нали, дали он един стана дума, аз се извинявам, че за това момиче, за което ставаше дума, понеже родителите казват, така се е родила, тя наистина има такъв проблем, защото е хермафродит, нито е мъж, нито е жена. Това го приемам, че е така. Но то също има причина. То не е станало така без причина. Обаче другото не го приемам. Другото знам, че са бесове, че това са демони. Или са живели родителите, или бабите, или дедите в разврат, или самите те са в това стояние. Започнали и са стигнали до там. Но нямаме работа там. Нямаме работа там. Да отидем ли на гей парада? Може ли вие да отидете на гей парада? Какво търсите там? Ами да видиме какво ще стане. Ма нема какво да видите. Нема какво да видите. И не само там. Може и тук да станат такива събития, като в Румъния, и ние да отидеме и да решаваме проблемите. Нема да ги решим.
Нема, нас ще ни обвинят и ще кажете, вие сте страхливци, не сме страхливци. Не може да викаме у, не може да викаме разпни го, не може. За това, дето сме гласували, утре викаме разпни го. Осана и после разпни го. И така апостола вижда едно огромно множество, ние ще ги прочетем и по-натам, нали, той казва, че това множество са душите, душите на закланите заради свидетелството Исусово, които души се намират под престола на Бога. Под престола на Бога. И как някои проповядват, няма души. Помираш и до там. Помираш и край. И или спиш. И когато дойде време, ще се събудиш. А тия души какво правят? А други пак проповядват, че па нема и душа. Нема и душа. Кои проповядват? Атеистите. Атеистите. Некой е писал там нещо срещу мене. Религиозните фанатици насилват хората. Насилват хората, насилват децата, малките деца, които са немощи. Плащат ги и ги карат там и ги отричат от Сатана и ги продават на техния Бог. Продават си хората децата. А неговите деца не знам къде ще си събудат, а и той самия. Защо не годувате срещу християните? Защо, казва декана на университета по атеизъм в Москва, защо нали нема Бог? Защо сме стиснали умруци срещу него? Нали го нема? Нали сме... Нема го, какво толкова? Нема Бог и толкова. Какво представлява атеиста? Религия, вяра, че няма Бог. Вяра, че няма Бог. Обаче, ние, които сме вкусили от добрата реч Божия, от силата на бъдещия век, не само, че вярваме, че има Бог, ние знаеме, че има Бог. Ето аз ви казвам, че знам, че има Бог. Защото съм вкусил, защото съм видял с очите си, защото съм ги видял тия неща. Знам, че има Бог. Така че атеистите, ако не се покаят, ще се случи с това, което казва апостол Павел за тях. И ще се чудят защо им е станало така. А и на много места, какво казва в псалмите? Некой ми се обади, какво да правя, ето сега имам проблеми тук с едни хора, едни колеги, не знам кой се обади, какво да правя, те са атеисти и ми доказват, нали, че не трябва да вярвам, няма какво да правиш. 13 псалом, първия стих. И рече безумец, сърцето си няма Бог. Какво е наречен това, който няма Бог? Безумен! Безумен! Сега се борят да докажат, че не Бог е сътворил Вселената, а имало някаква частица, която я намериха в Швейцария и похарчиха милиарди, не знам колко милиарди, за да открият частицата. И академик Палюшев пише за нея и казва, намериха я частицата и сега се чудят какво да я правят. И сега си въобразяват, вика, че ще направят нова вселена от тая частица. От една пръщинка тя ще гръмне, пръщинката и ще станат планини, езера, планети, слънца, нали? А освен на планетата ще има най-различни видове цветя. Най-различни видове цветя. Най-различни видове животни, насекоми, боболечки от този гръм. От този гръм. Ама чакай сега, то трябва да минат 30 милиона години след гърма и това лека по лека тия ще се навъдат. Е, това разум ли е?
Това разум ли? Безумие. Взимаш едно парче месинг, слагаш го на една машина да се върти, върти се 30 000 години, сваляш го и хоп, часовник. Станало на часовник, бе. Или друг пример, аз съм го дал този пример, когато спорят с мен. Едно дърво се търковило от това на Витоша, от гръм паднало надолу, изтъркало се надолу, стигнало до Бояна и станало на маси, на гардероби, на всичко, станало на гардероби и на маси. Ама това е техния разум. Това и викат, вярващите са глупави и неразумни. А вие, Бог казва за вас, господа атеисти, рече безуме в сърцето си, няма Бог. И по-натам вече живота му е в това, че няма Бог. Обаче после има едно после. Като завърши живота си, има едно после. И трябва да се яви пред един голям бял престол. И на белия престол седи вечно съществуващият и пита: ти човече, защо не се замисли? Защо не огледа природата? Защо не огледа биологията на врабчето, на прасето, на коня и да можеш нещо да му прибавиш? Може нещо да му прибавиш на него? Или биологията на човека? Нали, разговарях с покойния, Бог да го прости, Чавдар Драгойчев. Той излезе пред телевизията в един спор с доктор Чирков и казва: Чирков, ти вярваш в Бога? И Чирков казва: да, вярвам, че има Бог. Аз съм православен християнин. Моята жена е евангелска християнка и децата ми са евангелски християни. Нашия дом цари пълен мир. Обаче е стана така, че Господ допусна да отида и да говоря с него. И вика: ма ти не вярваш ли, че има Бог? Направил съм 3600 операция на сърца. Не е възможно сърцето на човека да се е сътворило само. 90, 80, 100 години. 100 години туп, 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 туп и няма нито една минута почивка. Не може да се направи такава машина. Не може да се измисли. Каквото и да правят, от злато да яна, от каквато и от нераждавейка, нема ще се чупи. Тая машинка туп, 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 туп. До кога тупа? Докато Господ каже: ела при мене. Ела при мене. И човекът заспива. И душата му отива при Бога. И ако през твоя живот е приел нашия Господ Исус Христос и е ял от тялото му и от кръвта му, има вечен живот. Има дял с него. Но ако не желая да вкуси от тялото и от кръвта на Господ Исус Христос, той казва: който не яде моето тяло и не пие моята кръв, няма дял с мене. Няма дял с мене. Има един стих, на който малцина обръщат внимание, едни думи на Господ Исус Христос, който казва: влезте през тесните врата. Защото ви казвам, че мнозина ще искат да влезнат и не ще успеят. Мнозина ще искат да влезнат през тая врата, която е Господ Исус Христос, и няма да успеят да влезнат. А защо няма да успеят? Защото подценяват думите и предупрежденията на Господ. Подценяват предупрежденията на Господ, особено по-млади. Живота си е мой, ще си го живея както си искам. И почва да си живее живота както си иска,
и стига до подкрушата с това както си иска. Защото Бог ми е дал свободна воля. Бог ми е дал свободна воля и по тази свободна воля някои казват, че може да отричаме Бога, може да хулиме Бога. Сутринта ми се обадиха сина на един евангелски пастир, разказва в работа вицове против Бога. Сина на евангелски пастир. Пламен е свидетел. Павлина Барковска, чудесно изцеление. Доктор, как се казваш? Бобчев. Казва, това човек не може да го направи, Павлин. Аз те разрезах, всичко беше упаднал с разсейки, сега няма една ракова клетка. Не се очудвам, че Бог го е направил. След две години Павлина почва да разказва вицове против Бога. Защо? Къде отидете? На работното място. Между кои? Между развратители. Сега да се говорят вицове против Бога, кое е това? Развращаване. Развращаване. Какво трябва да правим с тия хора, за това момче, на това пастир? Да се молим Господ да му помогне да се събуди и да се свести, защото пътува за ада. И когато застане на Белия престол, ще каже Господи, ама аз съм син на един кой си пастир. Няма да мога да се оправдае с тия думи. Няма. Няма, защото и някои пастири твърдат, че спасението е по наследство. Щом пастира е спасен, и внуците му, и правнуците му са спасени. Защото има обещание. Повярваш ти, спасиш ти и твоя дом. Ще спасиш, ама спасиха ли се синовете на Арон? Синовете на Арон спасиха ли? Нали са синове на Арон? На Или синовете по наследство спасиха ли се? Какво стана? Няма друг начин, скъпа душо, няма друг начин, освен да приемеш Господ Исус Христос. Освен да приемеш Неговата кръв, да те измие, да те поръси, да те очисти и да те освети със своята кръв. И да тръгнеш в тесната пътека, в тесния път. Ние пеем една песен, широка пътя към смъртта, по него хиляди върват и така е. Така е, аз имах един сън, че съм на един път, широк път и много хора върват от планината, от върха, там се вижда един светещ, красив град и от този град върват надолу и влизат в океана, в морето и затъват. До глесени, до колена, до поят, до гуша и изчезват, и изчезват тълпи от народ. И аз търча и ги дърпам. Абе, не видите ли къде пътувате, бе? Не видите ли къде отивате, бе? Но те не ми обръщат внимание. Нито чуват, нито ми обръщат внимание. И аз се стъписах и си казвам, тълпи от духовни мъртвци. Духовни мъртвци всеки ден затъват и отиват и загиват и закиват и не искат да се обърнат, да се покаят, а Господ ги чака и Той не прави разлика. Той не прави разлика от племе, народ, език, не прави разлика. Наистина избрал е израелския народ да му бъдат служители, чрез тях дойде благовестието, чрез тях дойде закона, чрез Моисей, но след това от всяко племе, народ и език и израелтяни, това съм го казвал, защото проповядват, някои проповядват, чета там някакви книги на разни писатели, превъзнасят българите до небесата, а от това не имаме полза. Да се гордееме, че ние сме много-много, верно, много стара, такава, старо племе, обаче тия книги пишат, че
Бог е отфърлил израелския народ и избрал друг народ. И този друг народ е българския народ. Ама ако се огледаме, ще видим дали е този друг народ български. Пише го, да. Пише го. Но другия народ е църквата Христова. Запомнете го един път за винаги. Църквата Христова е новия народ, с която Бог работи и действа. Макар че израелския народ, той си има грижа и си има, апостол Павел пише за него, нали, друг път ще говорим, че той си има грижата да се изпълнат пророчествата, че околните народи ще го заобиколат и ще кажат, сега ще ги унищожиме, да делим користи, пророк Захария, но Господ ще ги направи огън, а съседните народи снопи. Снопи. Ако снопите могат да победат огъна, така ще стане. И така, мили брати и сестри, нека да вярваме, че там в небето има огромно множество хора, които са заминали с бели дрехи. И аз съм свидетел и съм уверен, и съм ви казвал за тия хора, че Господ ми даде сън за Костадин Капанова, че отлетя в небето с бели дрехи. Цял живот служеше на Бога, беше се посветила на Бога, нямаше семейство, но отлетя в небето. Вървяла е по тесния път. Аз си спомням, че тя беше ходила в Америка да кара някакво библейско училище, но се върнала и казва, брат Петре, ако бех останала там, щех да си загуба душата. Защо беше? 70% от студентите не вярват, че Исус е възкръснал. И това са бъдещи пастири, дякони, служители по църква. 70% не вярват, че Исус е възкръснал. И това за нас е също изпитание. Вярваме ли, че Исус е възкръснал? Обажда ми се полковник Илиев, Сашо Илиев. Брат Петре, научи ли? Какво бе, Сашо? Абе, намерили са гроба на Исус Христос. Викам, аз знам, аз съм ходил там в Йерусалим, в гроба на Исус. Не, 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 това не било гроба на Исус. Сега са намерили друг гроб, който бил на Исус и са му намерили, вика, костите. Сашо, Сашо, вярваш ли в Бога? Вярвам. Нищо не са намерили. Лъжци, лъжат. Лъжат. Наистина, показаха по телевизията един човешки крак, кост, отглезена надолу, с забит вътре пиром. И това било крака на Исус. А знаете ли колко народ е разпънат около Йерусалим в юдейската война? Не са стигнали дърветата, за да правят кръстове. И са намерили някакъв такъв кръст и край. Сега това е крака на Исус, Исус не е възкръснал. Ами народа казва, от 9 кладенци вода ще ти докарат атеистите само и само да те накарат да не вярваш. Ама ако не вярваш, ако не вярваш във Възкресението, какво казва апостол Павел? Празна е твоята вяра. Ако не вярваме във Възкресението, празна е вярата ни. Празна е и проповедта ни. Празно е всичко, ако не вярваме, че Исус е възкръснал. Затова ние ще си спомним за смъртта му, но ще помним и, че е възкръснал. Ще помним е. И аз съм ви казал, имах един сън, че се намирам в ада. Някой ме води, не го виждам, но той ми обяснява, тук са тия, тук са предателите, тук са богохулниците, а тук са една огромна зала, като тия, аз помисли, че е нещо като панаир, панаирни палати, и в тая зала, като сърдели, наредени души, не
материални, а се вижда сенки, наредени, натъпкани там. И този, който ме води, казва, а тука са хората, които са се наричали християни, завършили са богословски училища, духовни академии и цял живот са ходили на църква, но не са повярвали във възкресението на мъртви. Нема да ги ползвам. Не са повярвали. И аз съм уверен, че някои хора, които завършват богословския тук, не нашия факултет, не тоя, нали, университета, но има друг там, знам, че и от самите техни учители някои не вярват в възкресението на мъртвите. Други не вярват, че има рай. Трети не вярват, че има ад. И вярват колко на тех им изнасят такава част от Библията си, вярват, а другото не го приемат. Как може в 21 век това културно човечество и те образовани религиозни фанатици да вярват, че има ад. Да вярват, че има ад, когато Бог е любов. Ами вярвам, че има ад. Защо? Защото има Сибир и там е ад. Брат Илия Миланов разказва какъв ад е в Сибир. А какво правят тия там? Кои са те? Добротворците ли са в Сибир? Тия, които правят добро. Или престъпници, убийци и развратители. Но и за тях Исус е умрял. И ако ни чуе някой от тях, Исус го чака. Той тропа на вратата. Той там тропа и в Сибир. С нощи ми се обажда сестра Хилда за в Израел, нали, се молиме за брати, да не забравиме да се молиме. Тя твърди, че му правят магии и е възможно. Даже в Талмуда аз четех, че еврейските жени, макар че тая, която я подозира е българка, се занимава с магиосничество. И не само еврейските, арабските. Египет. Имаше ли магиосници? Имаше. И какво каза Самуил на Саул? Непослушанието е като магиосничество. Ние, християните, ако не искаме да слушаме Божието Слово, това, което Господ ни говори, ние сме като магиосник. Така че не се сърдете, ако някой ви каже, ти си магиосник. Може, замисли се първо, дали изпълняваш Словото Божие, дали си покорен на Бога. Послушен ли си на Бога, изпълняваш ли му заповедите, а ако не си послушен и се бунтуваш и негодуваш срещу Бога, отиваш в групата на магиосник. И така, брати и сестри, да си спомниме за това, защо Исус дойде, защо умря, защо страда, защо го биха, защо го биха, защо го разпънаха, защо, защо. Веднъж казах, Господи, днеска се изпокарах с много хора там в работата. Срам ме да кажа пред тия хора, че съм християнин. И тогава изживах нещо, което може да ви се струва нереално. И може да не ми повярвате, но усетих, че някой започна мехвана за ръцете
и започна да се бори с мене. И аз започнах да викам: кръвта на Исус, в името на Исус ти заповяда, пусни ме, Сатана! Пусни ме! Обаче той не ме пусна, а ме постави на колене. На колене ме постави. Дигна ми ръцете нагоре и казва: никога да не си посмял да се засрамиш да се наречеш християн. А помни защо Исус дойде, защо го биха, защо го плюха, защо го разпънаха, защо умре, защо възкръсна. За вас е нереално, но за мен е реално. И сега, когато пристъпваме, мислете, брати си. Мислете защо. Защо. И никога не дейте да се плашите да се наречете християни. Нали, вчера ми се обади една сестра. Еми, може ли в... Нали, стане дума за вярата, за Бога. В рейса или некъде сме събрани. Трябва ли ние да парадираме, че сме християни, че сме вярващи? Няма нужда да парадираме. Но когато стане дума и ни попитат какво казва Писание, какво трябва да сме готови да дадем отговор за нашата надежда. Отговор. И аз ви казвам от опит. Ако съм в събрание на роднини и говора се върти около политиката, какво става в Румъния, какво става в Америка, там се го после ще се върти, какво става в Народното събрание и така. И накрая разговора ще стигне до там, има ли, няма ли Бог. Тогава аз трябва да взема дума. Тогава ти, сестор, трябва да вземеш дума. Тогава трябва да вземеш дума и да кажеш: аз вярвам, че има Бог. Аз вярвам, че има Бог. Аз съм християнин. И тогава ще видите, че нещата в живота ви ще се променят. Защото Господ ще почне да действа със сила във вас. А какво става? Какво става с голяма част от нас? Защо? Събрали са техни роднини, обаче майка му е партиен член и баща му е комунист. И той за дълго години не смее да каже, че е християн. Не смее! И ние се молиме, нема резултат. Няма и да има. Защо? Защото се срамувате да кажете, че сте християни. Никой няма да ви обеси, никой няма да ви вкара в концлагер, само да кажеш: аз вярвам в Бог. Аз вярвам, че Исус е умрял заради мен. Аз вярвам, че Исус е възкръснал. И тогава ще видите нещата как се нареждат. А при другия случай ти се срамуваш от Исус. Ти се срамуваш или се страхуваш да кажеш, че си християнин. И тогава се изпълва друго слово. И това слово е: който се засрами пред този блуден и извратен свят от името ми, и аз ще се засрамя и няма да изповядам името му пред Отца и пред неговите ангели. А ангелите идват за да те изцерят, а ти се срамуваш да кажеш, че си християнин. Защо? Защото в събранието има атисти, защото има антихристи. Не ми се сърдете, брати и сестри, не ми се сърдете вие, които произлизате от комунистически семейства, но ви казвам, че той дух продължава в вас и в децата ви и в внуците ви, ако вие се срамувате да кажете, че сте християни. Ако вие се срамувате, за да угодите на дядо си, или на еди кой си, за да угодите на тях. Какво стана с това семейство, където отидахме да се молиме за едно семейство, две момичета болни от шизофрения? Като започнаме да говорим, едното момиче казва: абе ти какви ги говориш, бе? Ти вярваш ли си на това, което говориш? Продължавам. Ама какви вицове разказваш? Продължавам. 8 часа разговор и бабата казва: до тука съм с партията.
връщам партийния. От утре съм християнка. Двете деца са изцерени от шизофрения. Ама ако тя беше останала в тая партия и продължава да ръкопляска на лъжите им, на лъжите им, няма да стане. Няма да се получи. Няма да се получи. Разберете ме. Господ иска да спасява комунисти. Това го чух от Бога. Ама какво трябва да направят? Болен човек, летец от Паркинсон. Е така, трепер. И аз го питам. Член ли си на партията? Е, може ли да станеш летец без да станеш член на партията? Къде ти е партийният живот? Не знам къде. Обаче дъщеря му отвори едно шкафче и извади два партийни дела. Един на БКП, един на БСП. Отиде и взема една такава голема ножица и пред баща му, так, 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 нареза и а той гледа така. Какво правиш? Тате, това не ти трябва вече. Не ти трябва, виж къде отиваш. Мина една седмица и тук с една един човек и стана и каза, абе ти мене не ме ли познаш? Ма кой беше ли? Абе виж бе, абе Господ ме цели бе. И аз се сетих, летеца, който се отказа от партията. Разбрахте ли ми какво ви говоря? А ако искате, останете си в тия партия. Аз не говоря само за тая. Обаче и която и друга да е партия, ако ви настройва срещу тия и они и ви разделя, няма да стане. Може да викате колко си искате. Защо? Защото проповядвате лъжа. Не може да повярвате. Румен Николов го знае, брат Димитър. Аз искам да знам истината. Не може да знаеш истината, другарио майор. Не може. Защо? Защото вярваш на лъжата. Ти вярваш на лъжата, че няма Бог. Еми няма Бог. Еми ти вярваш на тая лъжа и искаш да знаеш истината. Аз знам истината и вярвам, че има Бог. Затова, нека сега, когато ще пристъпиме, всеки за себе си, когато ще се молиме, ви сега, некои негодуват и за това отричане, но аз получавам писма, и по телефона се обаждат от цел свят, че когато ние се отричаме, и те се отричат. Нови души се каят и се спасяват. С нощи от гледат ни в Израел. И там един пастир каза, бе, махнете го това Петър Велев, какво толкова има да го слушате? Нали, гледайте ми мене. И тя казва, завист, брат Петър е завист. Ама слушайте го него, не имам нищо против. Но когато ние се отричаме и те се отричат, и една душа иска да се отрича и да приеме Господ, малко ли е това? Малко ли е една душа да се спаси? Да се спаси. Знаете за писмото на Мария Штрум. Штурм от Германия. Когато вие се отричате и аз се отрекам. И аз повярвах. Аз им въобразявах, че съм християнка. Но като се отреках, като чух, като намерих този мирен договор, се панах за главата. И тук, нека тя ни слуша постоянно, да ме чуя, извинявам се, че съм казал да се молиме за сестра Мария и дъщерите й, а тя казва, нямам дъщери, аз съм писала писмото и децата ми. Объркал съм се. А децата ми, казва, са сина ми, снаха ми и внука ми, те са ми деца. И те заедно с мене сега се молят и заедно викаме към Бога. Затова да го направим ли това отричане? Да, да. Да го направим. За да ни чуят хората и тия, които искат там да се отричат, да приемат Господ Исус Христос и да тръгнат по тесния път. Да тръгнат по тесния път, защото ще ни предложи лукавия широк път.
Не му вярвайте. Широкия път има. Похота на плътта, похота на очите, щеславието на живота. Това е широкия път. Щеславието на живота. Да се прослави. И минаваме през главите на хиляди хора, за да се прослави. Знам, че ще ми се разсърдат сега комунистите, ама какво да правя? Казах, виновни сте, господа комунисти, ако не се покаяте и ще горите в пада. И мен не боли, защото сте интелигентни. Повечето от бившите комунисти са специалисти в България. Те са завършили висше образование по целия свят. Обаче ще горите в ада, ако не се отречете от тая партия и ако не се покаяте. Защото кръвта на убитите вика за отмъщение. България са малко, Света неделя. 200 души, жени, деца, старци, бяха избити в Света неделя от вас, комунисти. 300 и повече. Моля? Повече от 300. Повече от 300, ама официално казаха, че са 200. Ама какво да говорим и за Съветския съюз? 60 милиона са избити. Свети Иван Крущатски на 1 януари 1908 година вижда във видение планини от човешки трупове и реки от кръв. И предупреждава. Предупреждава Толстой, предупреждава други там. Това ще стане с Русия. Стана ли? Стана. Стана. И сега ние казваме, ами така човечеството върви напред. Така ли Швейцария тръгна напред? Сега казаха онзи ден, че на първо место в Европа по жизнен стандарт са Дания. Дания така ли тръгна напред? И сега слушам това, което е писал там против мен. Религиозни фанатици, които кръщават децата, без да питат децата, искат ли да се кръстат или не искат да се кръстат. И така насилват волята на бебето. Насилват хората волята на бебето. И заедно вика тук свещеници, пастири, орди от християни, кръщават си децата, бе. Кръщават си децата. Те и слава на Бога, че си кръщават децата, хора. Обаче, когато беха кръщавани децата в България, един комунист на времето, посланника в Чили Аврамов ми каза, 39-та година жизненият стандарт на България беше на четвърто място в Европа. Сега е на предпредпоследно, а след нас са само Албания и Съветския и Русия. И Русия, за съжаление, това е истина. Официално го казаха. Това е истина. Защо е така? А защо сме стигнали до там? Защото спреха да си кръщават децата, спреха да вярват на Бога. И завършвам с тия думи на моя колега брат. Не брат, а колега Георги Дърводелец. Той каза на директора, шефе, държава, в която църквите са пълни, там болниците и затворите са празни. Държава, в която църквите са празни, там болниците и затворите са пълни. И затворите, и нема на къде вече затворниците да ги... Нема, трябва да правят нови затвори. И за това да се молим нашия народ да се свести и да се опомни. Да се свести и да се опомни и да кажем, обичаме нашите роднини. Аз имам роднини. Първи братовчет беше началник на Стопанска милиция в София. Има Бойчо, брат на майка ми комунисти. Обичам ги, учитам ги,
Отричам се от делата. Иначе проклятието върви върху теб. И особено по-младите. Дедите ми са били такива. Обичам ги, почитам ги. Отричам се от делата им. И брат Антонио казва още нещо да кажем. Обричам се от делата им, отричам се от греховете им и от болестите им. Отричам се от болестите. И бъдете сигурни, че Господ чува. Защото още в Езекиил казва, ако някой види делата на дедите си, на отците си и ги одобрява, той ще отговаря. Но ако не ги одобрява, няма да отговаря. Няма да отговаря. А ако се отрече от тях, няма да отговаря. И така, ние ще се молиме, но преди да се молим и да направим това отричане, има няколко бележки. Аз имам един списък и постоянно ми се обаждат. Брат Петре, включи и тая сестра включи и той брат в големия списък. Обаче не можем да го четеме този целият голем списък, защото ще мине много време, а ние нямаме време. Ако искате па да го прочетем. Да се помолим за здравето на отец Стефан на Стинале. Да се помолим за подходяща квартира за мен и Йонка. Трябва да напуснем настоящата до края на месец март. Бойка, тук ли е Бойка? Малко. Нема. Бойке, добре дошла. Чуваш ли ме? Вися, ето с Роси ще отидете при Василка. С Роси тя иска една жена, която да живее там, да се грижи за нея, да й пазарува. Тя е на крака. Те имат проблем с Йонка, да се оговорят, ако е съгласна, да живеят от тях и да й помагат за... Тя иска да сключи договор за гледане, за да срещу апартамент. И сестра Марта пита, ако има някоя сестра, която може да посещава, да им пазарува, и най-такива елементарни неща казва, аз си мия чиниите, готва си всичко, но просто да ми напазарува, защото и двамата с Николай са много пълни едри, срещу заплащане от 100 лева на месец. Ще напазарува, ще зареди там хладилника и да се разберат. Ако има такъв човек, аз знам, че тия, които искат да им помагаме, 100 лева им се виждат малко. Не става въпрос за гледане, за къпене, за... Нали, е, може да мине с прахосмукачката в седмица, да ни пътя или нещо да замие пода, такова нещо. Ако има някой да се обади. Защото и двамата са тежички, не могат да се наведат, искат някой да им помогне. Аз знам, че хората помагат, обаче искат да се плащат. Моля ви, брата и сестри, да ме подкрепите в молитва пред Господа за синовете ми, внуците ми, снахите ми, за силна вяра, благословение, защото защита, закрила, за успех и победа. Сестра Мери, трябва
че като дете да водиш децата си на църква. Ние ще се молим и не става просто само за нея. Децата на църква, ето го тук, Христос. Идва, слуша, когато детето е тук, Бог го докосва, Бог го освещава, Бог го очиства. Не знам как става, не разбирам от това очиства. Овярвам, че пише, общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Не знам как става, но ни очиства. И децата ви ще бъдат благословени. И ще бъдат благословени. И ми се обаждат по телефона, сестри, ами моли се за дъщеря ми да влезне по небе. Моли се някакво ново училище, нали, трябва такива още от седми клас. Ама къде са ти децата, що не ги доведеш на църква? Ами не, те не искат да идват на църква. Ама моли се те да станат депутати. И като пораснат и завършат, оле легко станат децата. Аз съм свидетел на такива сестри. Изразведоха се, изразболяха се, молихме се, молихме се, молихме се, станаха вече доценти и професори, раздиха си семействата и това е положението. Водете децата на църква, не слушайте атеистите. Децата трябвало сами да решат кога да отидат на църква. Ами тогава, щом е така, господа атеисти, оставете децата, когато желаят да отидат на училище. Когато искат, едни да отидат на 6 години, други на 7, па други на 20 години да почнат да учат. На брат Пламен беха му казали 6 години децата на училище. Той вика, не съм съгласен. Как така не си съгласен? Не съм съгласен, искам децата ми да си порастат на 7 години. Това са мои деца. И те му отговорят, как така твои? Не са твои деца. Е, как не са мои? Децата са на държавата. Пламен е верно ли? Да. А, да. Децата са на държавата. Каква е тази държава? Децата нямат право да се кръщават, а нямат право да ходят на църква, а може да ходят от 6 години на училище. Не ми се сърдете, брати и сестри, подканям ви, водете децата на църква. От малки, ако не тук, в други църкви, има много църкви в София. Защото децата се благославят. Има една снимка, ми изпратиха за едни дечица, които са застанали, е толкова ви, някаква църква и застанали така и отдолу пише, вижте тия деца как са оплашени. Те са травматизирани. Те са травматизирани, защото стоят милишките така пред Бог. Травматизирани били. Страшно невежество. Господи Христе, помилвай и благослови сестра ми вяра. Днес тя навършва 7-10 години, а също така децата и Георги и Надя, внуците Анелия и Петър, Зети и Стоян. Амин. Слава на името ти, сестра в Господа. Господ да ги благослови целият този дом и род и всички наши домове и родове. Господи Исусе Христе, Спасителю мой, благодаря ти за чудната благодат. Слава на името ти. А сега искам от все сърце за теб да чуят грешни си, Спасителю Христе. Амин. Милост за България, милост за народа ни. Помилвай ни всички по милост, по милост ти. Слава на името ти, амин, сестра в Господа Станка, амин. Брати и сестри, молете се за дъщеря ми Ели и за мен да бъдеме освободени от сатана, от магии, от проклятия, за раздяла, физически, психически болести и от
Чакай си. Да ни освободи Господ от магии, от проклятие, за раздел, физически и психически болести от нашия Господ. Тоест Господ да ги освободи от тия неща, защото тук излиза, че и от Господ да ни освободи Господ. Да се помолиме за здравето на отец Стефан, четахме го. Тук са налепени, така че Господи Исусе Христе, моля те да се възвеличиш семейството на дъщеря ми Емилия и Тодор и да ги защитиш от натиска на църковни служители, да ги отлъчат от Божието Слово, а да вярват и се подчиняват само на тях и преданията на старците. Амин. Милост Господи за Тодор. Това е задача на някои църкви. Само ние сме прави, всички други са криви. И войната, и в православната църква имаме стари стилци и ново стилци. Като че ли това е най-важното в живота на Христа. Дали по стария стил ще отчитаме календара, или по новия стил ще отчитаме календар. Като че ли най-важно е това. И ще се изтрепат едни, други ще се обвиняват. Брата и сестри, моля да се помолим и за сестра Снежка и дъщеря й Анелия и Силва. Бог да се въцари в това семейство и да даде пълно освобождение на Анелия от демоничното влияние заради Христа. Амин. Знаете, Анелия идваше и тук сядаше. По едно време отказа да яде и да пие вода. Стана на 30 кг. Започна да яде, но лукавия продължава да ги разиграва. За покаяние на Иван и отказване от алкохола и побоя. Надя. Сигурно обича, като се напие, да се бие. Майка ми има болки в краката и ръцете. Артрит, Александър, милост за Александър и майка му. За изцеление на Гоце от инсулт и раздвижване на ръката им, Калоян. Амин. За работа на Филип и подходящи приятели, баща му. Амин. За покаяние на моя дом, моя род и дом Татьяна, за покаяние на майка ми и моя дом Александър, Бог да ми върне за израстване в вярата и любов, Митко и Вергина. Бог да ми върне първата любов и радостта от спасението, Константин. Ами, Бог да ни върне първата любов, ама ние трябва да изтичаме към тая първа любов. Как? Като слушаме, представете си, двама младежи, момче и момиче, се обичат. И много са се обичат. Обаче един отива в чужбина и се обажда всеки ден по 2-3 пъти. Обичат ли? Обичат. После 2-3 пъти в седмицата, после един път в седмицата, после един път в месеца и после край. Какво ви говоря? Обичате Господ Исус Христос. А защо не искате да четете писмата? Ели тая история с младежи. Той пише писмо след писмо, тя ги взима и ги пара в кофата за буклата. Не ги чете. И после същата тази, Господи, върни ми първата любов към моя възлюбен.
И каза ти върне първата любов. Ами почни да чете Слово. Почни да четеш, не се чете Словото, мили брати и сестри. Ето казах ми, не ми се сърдете, не ви излагам на изпит, но моля ви се, дигнете нагоре ръце всички вие, които сте прочели Библията от едната корица до другата. Дигнете си ръце. А виждате ли колко пани са я прочели? Ами вие не искате да прочетете писмото на Господ, а искате Той да ви изпълни с любов. Ами четете и ще ви изпълни. Оттам идва. И не. Една сестра ми се обади, не мога да се моля, не мога да чета Словото, не мога. Викам, моли се повече, моли се повече. Сутринта ми се обажда и молих се около един час и като ме нападна сила, нападна ме радост и нещата се промениха. А ви искате, Господи помилвай ми, айде в леглото. Трябва да се молим и повече. Оттам се връща първата любов. От четене на Словото и молитва. И тогава любовта ни свързва Божията любов. Бог ни говори чрез Словото, ние му говорим и чрез молитвата и има общение. Е, ние предупреждаваме, трябва да се ходи на църква, трябва да се общува с братите и сестрите. Понеже прочетахме тия, ще прочетем и тия, извинявайте, аз вярвам, че всяка душичка, която прочитаме, Господ я записва и когато ги представиме, Той ги знае, разбира се, но е добре и да ги представиме. Да се молиме за Нина, Иван и Кирил, за Ана, Румяна, Михаил, Тодор и Кери, за Кънчо и майка му, за Мариан в Ахелой. Той сега е във Велико Търново. Значи нещо съм информиран неправилно, може би брат Наско ме информира, че раните са заздравели. Не са заздравели, а са залинели. Залинели са. Нали? Знаете, думата става про за този Адриан, който беше парализиран от тук надолу, не можеше да мръдне нищо. Сега се обръща, сяда, обаче в краката няма сила и влезените, продължаваме да се молиме, за да може Господ да го изправи, да проходи и да прослави Божието име. Голяма промяна има, но от многото лежане има такива рани на седалището, които са били отворени, много болни, сега залиняват. Господ да даде пълна победа. Да се молиме брат Тодор, за който и предложи и сестра Галина и за семейството. За сестра Петя, за изцеление и спасение, не знам дали тя ни приема за братя, но ние по желание на родителите ще се молим за нея. За Стоян и сестра Таня, за Яни, освобождаване от депресия, за Надежда и Виктор, за дете, за нас, които си в Германия, за Валери и домът му в Германия, за Методи и дъщерите му в САЩ, за Георги и семейството му в САЩ, за Никола и семейството в Чехия, за Кристина, 3-годишна, в критично състояние, за сестра Надка от Ловеч, тя се обажда и казва, като спомениш името Надка и се молите и на другия ден съм добре. Но след една седмица пак идват нападения. Има нещо, има там някаква крепост, която дяволът трябва да бъде прогонена, крепостта да бъде съсипана. Тя трябва да изповяда греховете си. Петя, за щитовидната жлеза, Силвия, за благословени и царени, Елия, за щитовидната жлеза, Роси Ганева, за щитовидната жлеза,
Мария ми даде и за щитове, не знам. И ми даде некви илачи там, некакъв корен, какво беше. А, джинджифил. Лютото това. Джинджифил. В интернет пише там за щитовените жлеза. Отворете, напишете там щитовидна жлеза и вижте. Но ние се молим Господ да ви докосне и да ви цели. За Калинка, Балцик и за съпруга Йосиф, Господ да го вдигне, да го цели, да го укрепи. И да ги опази от тия пастирки, които посещават дома и ми казват да не се почита Света Богородица. Да не се почита. Защо да не се почита? Сега Цецка ми задава въпроса колко да я почитам. Ами колко почиташ Иво? Колко почиташ Антонет? Почиташ ли? Еми толкова трябва да почиташ и нея и малко повече. Толкова трябва да почитаме Исус, толкова трябва да почитаме апостолите, колко синовете и дъщерите. Защо? Защото сме роднини. Ние сме роднини с всички свети. Затова. За Йосиф и Хилда в Израел. Сега Хилда твърди, че срещу брат Йосиф се правят магии. Намерени са неща, магиоснически неща. Да се молиме всичките им клетви на магиосници да бъдат сринати и унищожени и Йосиф да бъде защитен и Хилда. Сестра Юлия от Плевен, тя беше тук на миналото събрание, молили сме се за нея и Господ е дал пълна победа и пълно изцеление. Алтани и сестра Петка от Добрич, Господ да ги благослови, да ги пази, да разреши проблемите. Кристина, болна от шизофрения, Емилия, болна от шизофрения, майки Теменушка и баща и Никола. За това семейство не само трябва да се молим, но трябва да му помогаме. С каквото може, с каквото може на тия хорица. За сестра Ана, болна е от рак. За Стефана, биполярно разстройство. Има проблеми с психиката. За сестра Ана, майката на Роберт, Роберт е починал. Господ да даде победа и мир. Извинявайте, може някой да иска да се моли за него. Може да си представите две думи за Роберт. Беше болен от цироза на черния дроб. Молихме се за него, Бог го изцери, той дойде тук, свидетелства. Беше ослабнал, но напълнял, стана здрав мъж. И след не знам колко години минаха, брат Жоро вика около десетина, може би 5-6 години, Роберт отново се връща към алкохола. Казвам го това не за да го клеветим, а за ония, които си мислят, нали, аз съм вече здрав, мога да си пия колко си искам. И майка му, сестра Ана, и той вече ги било срам да дойдат тук. Ма защо ще ви е срам, бе? Нали за това се молим? Но тя се е разболя от Паркинсон и сега е болна миличката от Паркинсон, другия син е в чужбина и Роберт си отиде. Какво е това? Отклонение. Отклонение от църквата. Отиваме там, почваме да пием и си казваме. Така че и на Васил му кажи, защото чета там в интернет, за подаграта няма проблем, ако пиеш по две бири. Ама аз знам, че има проблем. Има и една бира има проблем. А ще се молим за Васил, Господ да го изцери от тая подагра. Защото е
нали, може би да не се умира от подагра, но е страшно мъчително. Таня и Стоян, вече ги прочетах, два пъти съм ги писал. За брат Мариус, брат Александър, ето го тук, Господ да провисти, за съпруга, Господ да го насочи. Има такива, които пък търсят да си намерят другар. Ние се молим и за тия хора, Господ да ги събере. За брат Тодор Патриков, за Ицарени, за Кирил, Елена, Владимир и брат му Кирил, за Мариола, за Димитър, за Иван, за внуци и правнуци, за Хавина от Лондон, тя беше тук, е там некъде седеше, молихме си за нея, получи много лево подобрение, обаче обажда се, че отново кръста я боли. Ние се молихме, имаше някакво откровение за някакъв Панчо имаше някакво видение, някакъв паметник на човек, на мъж паметник, да няма някакъв идол. За брат Йордан и сестра Васка, за Имела и царея на ръцете, за Сарка и царея на ръката, за Кичка от Хасково, депресирана, за сестра Гинка и нейния внук Димитър, за съвършено освобождение, за Валентин, депресия, за Теодора и Павел. Моля ви се, молете се усърдно, жена му на Павел не пускала никой там, брат Тодор казва, не може да лезнеме, да се срещнеме, но тук се спра за малко. Той идваше дома у нас и постоянно ме караше да отидеме на тия камъчета, някаква източно лечение. И аз му казвам, не отивай там, те са забъркани тия източни религии. Не, то не има религия. Нема религия. И е го сега на кого да рече. Ето го на кого. Не отивайте по тия източни религии. Оставили сте живия Бог и сте тръгнали да търсите спуканите делви там, където нема вода в тях. Моя началник из Сочи си глезен. Отива в Люлин при някакви китайци на масаж. Първо го масажират. След това почнаха да му слават игли. Абе, викам Георги, не дей бе. Абе, човече, дори си един коп пресна на крака. Не бой се бе, Господче. Не. Много ми е добре от иглите. Много ми е добре от иглите. Дават ни заплатата и моя началник вика, вземи на Георги Петков и му занеси заплата. Защо? Като идеш, ще видиш. Отивам, труп, парализирал се. Троп, ето аз съм го видял. Глезена го забавал, ето го резултат. И тук идваше Димитър Димитров, викахме му златния, златните ръчички, че беше много добър майстор. И вика, златния почина. Ето резултата от тия източни религии. Ама не, добре ми става, то ще ти стане добре. Е сега Павел, ето го, вижте го на кого да рече. Бягайте, имаме си Господ, дейте ти източни религии, уважавай, те ги почитай, те ги, ама не там. Така, брат Павел и Теодора, сестра Русица и сестра Йонка, да се молиме за подходяща квартира. Дали си и срок до март вече да напускат от там. Ако некой има, знае, нека да се обади. Сестра Верка за високо кръвно наляга. Thank you.
започваме да действаме, защото много лекарът се смени и благодаря на Бога, сега се чувствам по-добре. По-добре. Слава му. Но, но този джинджифил, за който Марето го предлага също, пише за него, че намалява кръвно. Но трябва с мярка. Да, да не се злоупотребява. Да не се пре... Защото, доколко разбрах там, поразява черния дроб, ако се пие много. Да. Сестра Здравка е между нас. Беше в Германия. Сега е между нас. Слуха, зрението, болки в кръста и в ръцете ли беше? В раменете. Дясната ръка. Болки в дясната ръка. Господ да се смири и над внука и любен и да бъде милостив за да получат и царение. Молим те за сестра Антонета за диабета. Има, нали има диабет? И друго нещо има ли? Много добро. И за дископатия има. Дископатия и диабет. Ще се молим за те. И имам така от време боли сърцето. Може да е от диабета, не знам. За брат Тодор също диабета. Господ да го свали, да го нормализира. И аз чухте в понеделник, брат Иво, баща му беше болен от диабет. Молихме се тук, представихме го и като го правят там изследвания се чудат. От 15 на 4,5. Господ върши чудеса. За брат Евгений, за съпруга, за Павлина, за съпруг, за Радостинка, за съпруг, за Петър и Елмира, за защита от атаки на лукавите човеци, за брат Петър, мултиплена склероза, за изцерение и за майка му, за благословение, за сестра Любовила, за изцерение и за благословение на брати, за Николай, Диана, Йоника, Христо и Ирина за здраве и да ги пази Господ, за сестра Розалия, за Васил и за изцерението и освобождаването на Кристина, за Цецка, Васил, Иво и Антоанет и снахата и внучето. Господ да ги благослови, не им дам имената. За брат Димчо, за Гергана, съпругата му, за Ваня, майка му, за Димитър, баща му, за Кресимир, брат му и за... на Кресимир, не си спомням името на жена му, и Неделин и целия му дом. За брат Панталей, за сестра Теменушка, за Христо, брат Христо, за брат Пламен, Нева, Веса, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела и за Кристиан, за изцерени. За Мария, сестра Мария, за сина и Здравко, за дъщеря и за зети Радослав за освобождени. За сестра Ценка и развързване, освобождаване на Емил. Сестра Мария, Кристабела и Диляна за освобождение на Диляна от демонични нападени. Брат Георги, Теменушка, Павел, Петя и Ралица за благословение и за изцерение на Петя. Цецка и Николай за защита, за укрепване вярата на Николай и за промисли Господ и за съпруга. За Росица и Наташа, Господ да ги благослови за изцерението на Наташа. За сестра Марта и Николай, Господ да ги благослови, да ги изцери. И, нали, аз ви казах за, ако има такъв, който да е или някоя сестра да ги посещава, да им купува. За Веселина, една година и три месеци, за изцерението й, за
Адриана, болна от рак, за Василка, за защита, за Валерия и Церени, освобождени, за Иванка, парализирана тук между нас, ето я, и за сина и Ради и за брат му. За моя племенник Захари много по-добре се чувства, рак на дебелото черво, ходи по гората вече, на лов ходи. Сестра Ана има проблеми с рак, тук две образования почти са изчезнали, сега и правят на гребки, Господ да я защити и да я опази. За брат Станко и църквата в Дупница, за брат Цецо, той се обади вчера, че са му разрешени всички проблеми, слави Бога, и на миналата събота сме се молили за него. За сестра Василка, за която стана дума, Бойка, знае къде е, добре е да заведе Роси, да поговорят, за напред да се уговорят, ари тя предлага, срещу гледане, нали, да наследат апартамента. Да се разберат и за сестра Мария Штурм и децата ѝ и всички останали, които сте тука, Господ ви вижда, сега всички ще се молиме. Ако некои има да прослави Бога, да каже Господ, чу молитвата, а кажи сестро. Но тук преди два дни се прибрах от заболекар вечерта и ми заболя много силно зъбът. На някой може да му се струва елементарно, но всеки знае какво е да те боли зъб вечерта, при кой да ида, какво да правя, и се помолих. Не ми мина веднага, но почна да отслабва с течение на времето болката, лек не си изспах и сутринта не ме болеше. Няма проблем. Слава на Бога. Ами не е древно. Дома дойде Валю и вика, боли ми зъб, а викам, беги на заболекар. Издул се, ходих на заболекар, ходих на един, на два, на три. И, абе, беги на заболека, бе, не ме за... Абе, помоли се за мене, моля ти се. Помолих се за него на другия, дойде, вика, спадна, от тук всичко изчезна. Обаче аз, понеже не повярвах, а го праща при заболекара, и на мен ми се подозвам. Издух се, отивам на един заболекар. Чух, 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 боли ли, не боли, не боли. Абе, нема ти нищо. Е, как ми нема, аз съм си издух. Абе, нема ти нищо, бе. Отивам на друг, нема ти нищо. Трябва ти направим панорамна снимка. И аз, викам, а и аз като Валю, трябва да повярвам. Господи, помогни да спадне този отток. Моля ти се да не хода от заболекар на заболекар. И тук нещо започна да ме чегърта, вземах една игла, една люспа от царавица се мушнала долу в те и ма е по-долу. И лека и заболекар, и няма нищо. Така че има начин, ама първо трябва като сестрата да отидем при Бога. Господи, големи зъб, Бог изцелява и зъби, бе, брата, не само крака и ръце. Вярвайте, друг някой, а Бойка дигаше ръка. Кажи, Бойка. Той боли. И аз имам проблеми с зъби. И им какво ще стане с моите зъби. Друг, да се молим. Кажи се. Аз искам да прославя Бога, да го благодаря, че през миналата седмица, както се прибирах от работа, бързах, защото много студено и като се подхлъзнах, паднах много жестоко, но благодаря, че Бог ме запази и не се потроши. Слава на Бога. Внимавайте, по телевизията казаха, лекари там говорят, напълнил се е Пирогов с потрошени крака ръце. Моля ви се, когато ходите,
озаледени, не си слагайте ръцете в джобовете. Защото като си сложите ръцете в джобовете, тия дето са пострадали, ръцете ви беха в джобовете и аз не можах да се подправя. Не си слагайте ръцете в джобовете, обаче опипайте нещата, особено по-старите. Моите набори, по-внимателно стъпвайте. Брат Плава. Да се молим за моето гърло. Имаш бели пета на гърлото, пих антибиотици, пих разни разходи. Отидох, взеха ми гърлен секрет. Нищо ли няма. А в нея, то се вижда като сята на гърлото, се вижда, че има бяло пето. Ще се молим, ама Джинджи Фил, питай Марин. Прополис за него. С прополис нещо. А, прополис. Прополис. Брат Христос. Пазар си има специално такова за гърло. Не, не знам прополиса. Бъркаш гърлото и чезваш. С сода за тях също. И сода съм сега. Опитах много решение. Аз ще ти кажа. Молил съм се за много хора и съм виждал какво ми сега. И аз съм имал изцеление, обаче това малко ме слушава, че доста положи. Вижте сега, да се разбереме, и за лекарите са от Бога, и те са от Бога, и ги пренебрегвайте, но първо при Господ и после при лекар. А ние първо отидем при лекара и после като закъсаме, тогава търсиме Господ. А ако отидем първо при Господ, може да няма нужда да ходим при лекара, казвам. И аз като се срата, спомени се върна по тротуара и спомени, че ти каза да не си бъркам джобовете, ама ми студено. Въпреки да бях бъркнал, ама така ли изведнъж като се хвъзнах, все едно не изчезвам по това. Но поне съм с дъбени дрехи, паднах му, ми няма нищо, благодаря на Бога. Може да си изкълча, може да и чупа нещо, слава на Бога. Сега днеска е началото на месеца. Знаеме, че тук има ангели, не един и двама. Те са представените на небето и сега чакат и слушат нуждите ни и затова представам пред небето покаяние на народа ни, ти го каза. Освобождение от духа на Антихриста, това ми е казано. И трето, защита на беззащитите, тия, които аз ги говоря така, сиромаси, вдовици, сираци, немоти, безработни, малоимотни, защита от тия мощни човеци, които грабят, насилват, угнетяват, Господ знае. Да ни прости греховете, защото сме грешни на база греховете ни и да ни защити от нечестиви човеци. А моите лични нужди, друг път си ги представя. Ами да се молим за богаташите, Господ им даде покаяние, защото каква полза, ако заграбят целия свят, а погубят душите. Господ да ги докосне, имат начини да раздават. Казвай, брат. Извинай. Кажи. Кажи. Ще увеличават водата с 18%. Панчо. Кажи. Защити Господ. Да направи така, че което е откраднато от страната ни се краде, да се върне с ликвиди. Амин. Както каза със словото. Брат Тодор. Благодаря на Господ за това, че нещо като настинка или ликвид, не знае точно, но за няколко дни не съм взимал лекарства. Всеки ми казва антибиотици и това, трето, свето. Благодаря на Господ и изликуваме без тия неща, точно по неговата доля, така си мисля. Има и подобрение с черния дроб, много голямо. Благодаря на Господа за това. Като се молим за покаяние за народа, най-напред за себе си да се помолим. Да, ние да се оправим. Ние да се покаем. Да сме далеч от телата и духа на Антихрист. Амин. Защото от себе си да почнем. Всяко противопоставане на Господ Исус Христос е дело на Антихриста, независимо от кой е. Който ще да е? Скажи си това, Саша. Аз искам да се молим за племеничката,
радвам се Габриела и на 7 годинки в Кюстендил от вирус, който е с повръщането и разстройството. В момента е в болница, защото се обезводнила. Ние се молихме с сестра ми и сега има малко подобрение. Да се молим, нали, пълно изцеление. И за Сандра да се молиме и батко и са с вирус, какво е стинкали, имат хрема. И Сандра се оплака сега, че много я боли кръста и за кръсти да се молиме. Добре. В седмица трябва да ходим да изпишем час за скиене, дето боли кръста. Милост Господ. Милост за Сандра. Кажи ги... Ако може да се помолим за съученичката ми, Лора... Как се казва? Лора. А? Лора. Лора. Какво е на Лора? Настинала и сега не е на училище. А ти си тъл ли се да ли вярва Бога? Да, сега вярва. Вярва ли? Да. Вярва Бога. Е, да се молим и за Лора. Щом вярва Бога? Си за Бога. А? Говорят си за Бога. Говорят си за Бога. Е, чудес. Кажи, страце. Искам да благодаря на Бога. Правиха ми пълна кръвна картина и всички следвания са ми нормални. Слава на Бога. Искам и аз да благодаря на Бога. Преди 2-3 дена имах един сън. Нали, аз се помолих, имам високо кръвно. И виждам едно блюдо, е толкова храна и една жена реже и отреза е толкова. И вика, като едеш по толкова, кръвното се нормализира. И аз вчера опитах, по-маничко, по-маничко и слава Богу, вчера кръвното в нормите. Така е при мен. Ама аз знам, че има слаби хора, по-малко едат и пак имат кръв. Това причината там е друго. Но благодаря на Бога, че вчерашния ден вече нормата беше кръвното в нормите. И така, молете се и за мене, Господ да ни опази, да не се отклониме налево и надесно. Има ли друг някой? Или да? Да. Няма. Ами да се изправим. Слава да бъде на името Ти, Господи! Ние заставаме пред Велик Бог, Всемогъщ Бог. Прочетахме, че Негова е славата и силата и могъществото. Твое е царството. И Ти си вестен с Бог и знаеш всичко. И затова предлагаме тия наши брати и сестри, имена на наши роднини, които като вездесъщ Бог ти ги познаваш, знаеш ги, знаеш какви им са проблемите и те молиме чрез Твоето всемогъщество да отговориш на всяка нужда и да разрешиш всеки проблем на нашите брати и сестри. Молиме Те, Господи, за нашата страна. Молиме Те да освободиш България от духа на Антихриста, защото сами сме се подложили този дух на Антихриста да лъжи народа ни, да мами народа ни. И за това Те молиме, Господи, да благословиш управниците и да си изпълнат обещанието да въведат вероучени в училищата. Моля Те да ги благословиш, но и да им дадеш сила, защото ще има много голяма съпротива срещу това въвеждане на вероучение в училищата от антихристите. Ние Те молим да дадеш покаяние и на антихристите. Тие, които не знаят какво говорят. Молим Те и за това момче, сина на пастира, който разказва гнусни вицове, да му дадеш покаяние, за да не погине душата му. Господи, смили се за нашите по плът роднини,
Молиме те за родовете ни. Привличай ги към себе си. Всички откровения, сънища, всички обстоятелства са Твои. Премеждия, които стават, всичко е в Твоите ръце. Молиме те да ги водиш към спасително покаяние. Смили се за брат Пламен и изцери гърлото му. Докосни се до него и го изцери, Господи. Молиме те за сестра Антоанета, освободи от диабета и изцери дископатията, развържи, освободи и изцери я и помилвай. Милост за сестра Розалия, Господи, молите за този дом. Освободи Кристина от тия бесове, които я измъчват, тия тормозът и целият дом е тероризиран. Милост за сестра Здравка, Господи, помилвай и цари дясната й ръка. Докосни се до очите, докосни се до ушите й. Господи, помилвай я, слава да бъде нивито ти. Молиме те за това момиче Лора, което Христо предлага, благослови това дете, помилвай го, Господи, утвърждавай го във вярата, пази го от всяка зло и му дай съвършено здраве и царение. Милост за брат Тодор, зетя на сестра Галина, опази го, Господи, от тия атаки и мрежи на църковни служители, които го настройват против останалите християни и го заквасват с кваса на гордостта и на прелеста, че само те са най-праведните и най-достойните да се наричат християни. Молиме те за всички Твои люде, и православни, и инославни, и евангелски, и католически християни в България, Господи, утвърждавай ги във вярата, пази ги от всяко зло. Молиме те, Господи, за ония, които са се отклонили, върни ги в кошарата си, помогни им да се върнат. Господи, чуй молитвите на майката на Марко и доведи го и него до покаяние, да се свести и да се опомни, за да не погине душата му. Милост за Васил на сестра Цецка, изцери го, но му дай сили да не посяга към чашата. Благослови Иво и освободи го от алкохола. Смили се, Господи, на ония, които са вързани от демона на алкохола, наши брати и сестри, синове, дъщери на Твоите чуда. Освободи ги и помогни им да се свестят и опомнят, за да не погубят душите си. Милост за Твоя народ, Господи, Сине Давидов, смири се за израелския народ и опази ги от многото им врагове. Молиме те за брат Мариан, Господи, помогни му, закрепи ръцете му и краката му, възстанови силата на краката му, да може да се изправи да прослави името ти. Завехването на раните да стане така, че да заздравеят раните по тялото му. Господи, помилвай го. Сине Давилов, смили се за всички наши брати и сестри, които прочетахме в тия списъци, които са по чужбина. Пази ги там в чужбина и помага им, защото са странници в чужди страни. Господи, молиме те, освободи България. Освободи България от демона на антихриста и на сатанизъм. Народа ни да се свести и да се опомни. Ти си мощен и силен. Да ни развърши, освободиш от Твоя дух на антихриста, който вилне и по медиите, и по конгресите. Развърши България от този дух. Моля те, Господи, да опазиш границите на България, да опазиш територията на България от катастрофални земетресения, наводнения. Молиме те, Господи, да бъде волята ти в Румъния.
Твоята воля да се изпълни там. Опази ги, те страдаха от катастрофални земетресения. Опази, Господи, и благослови съседните нас народи и пази ги от бедствия. Сърбия, Македония, Албания, Гърция, Турция. Господи, спри безумието на войната в Украина и Русия. Загиват и украинци и руснаци. Да се опомнят да се свестат тия управници. Господи, проливат невинна кръв и после ще се чудят защо са дошли шамарите върху тях и децата им. Смили се, Господи, за ония, които са по болничните легла. Молим и ти за тая Василка, стара Василка. Господи, докосни сина й, който е зарезал майка си и се интересува от нея. Да се опомни, да се свести и да се грижи за майка си, защото ако някой не се грижи за своите си, той е по-лош от неверник. Сине Давидов, милост за нас, грешниците, сега ще си спомним, Исусе, за Твоите мъки и страдания. Спомняме си, Господи, че един Твой ученик Те предаде и Те продаде за 30 сребърници. Спомня ми си как Ти удраха плесници и питаха по знак, кой Ти удари. Спомня ми си как Те заплюваха и Те ругаеха и Те биеха с камшиците. Спомня ми си как забиваха гвоздите в ръцете, в нозете Ти, как прободоха и ребрата Ти. Спомняме си, Господи, търнения венец, който наложиха на Твоята божествена глава. Спомняме си как се подиграваха първосвещеници и църковни ръководители и викаха: «Уу! Ти, който спасяваш другите слез от кръста». Спомняме си, Господи, как издъхна, като предаде своя дух на Отца. Как Те погребаха, но си спомняме и това, че Ти се яви първо на Мария Магдалина и после на 11-те, и после на апостол Яков, и после на апостол Павел, вече жив с прославено тяло. И ние изповядваме, че вярваме не само в Твоята смърт, като на Агнец Божий, принесен за моите грехове и за греховете на всички мои брати и сестри, които вярват в Тебе. Но спомняме се и прославям името Ти, че Ти възкръсна и седиш отдясно на Отца и пак ще дойдеш със слава, за да съдиш Вселената, за да съдиш живи и мъртви. Искате ли не искат, Господа, атеистите ще бъдат съдени от Господ Исус Христос. Искат се ли не искат богохулниците и те ще бъдат съдени от нашия Господ Исус. И ние Ти благодарим, Исусе, за Твоето обещание. Който вярва в Мене и в онзи, който Ме е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Амин. И затова Те молиме, Господи, ангелът Ти да постави печат на всеки един от нас. Амин. Да бъдем запечатени със Святия Дух. И в деня на Възкресението да не се смущаваме, да не се притесняваме, но да ни опазиш до този ден, за да имаме дързост тогава и да се радваме и да славиме името Ти, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, нито един от присъстващите в това събрание да не липсва на тайната вечеря на Господ Исус Христос с църквата Си в небето. Слава да бъде на името Ти.
Господи, пази ни, помагай ни, в Твоите ръце се оставяме. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме, но преди това искаме да се отречеме от греховете си, от греховете на нашите отци и праотци, от всяка наследствена обремененост и отново да подновим мирът с небето. Отново да подновим завета си, който Ти ни предлагаш. Ти казваш чрез святият апостол Павел, ние сме посланници на Бога и от Негово име ви молим, помирете се с Бога всички. Народе български, помири се с Бога. И затова, Господи, благослови всеки един наш сънародник по лицето на целия свят, който заедно с нас сега ще направи това отричане и ще изповяда името Ти. Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божият Син, умрял на Голгота на кръста, за моите грехове и възкръснал за моето оправдание. Аз съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Господи, аз от сърце прощавам. На всички човеци, които са съгрешавали против мен. Моля Ти и Ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам. Всички мои роднини. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. От беззаконията им. От пороците им. И от болестите им. И Те моля да им простиш греховете. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, Господи, и замени го с благословение, защото Ти като увисна на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, заклевания, магьосничество и други сатанински практики, унищожи ги, направи ги нищожни, защото е писано за Теб, че Ти, Син Божий, ще унищожиш делата на дявола. Сине Божий, моля Те, унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола всред моя народ. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка.
Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. С Твоята църква. С Твоята църква. Затова те приемам. Затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи и унищожи всяка демонична връзка с духа ми. Спаси душата ми. И изцели тялото ми. От всяка болест. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. И желаеме сега, Отче Святи и Праведни, да ти се помолиме с молитвата, с която Твоят Син ни е научил, като Божий вече чада. И като се молиме, да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилат, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духът Святого, Господа, живот Божий, Който от Отца изхожда, Когото се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророци, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот от бъдещия век. Амин. Количев. За дрека. Очи святи и праведни, благодарим Тебе, че ме достъп до това благодатен представ, че е своят възлюбен Син,
който разкъса за веста, че отвори вратата и ми е достъп, че с който сте бъдеци. Ето е благодатният престол. И сега те се молим, чували, за тези люди. Тези дрехи представляват тъйните тела. Те са увредени. Ние не знаем причините. Но пред тебе всичко открито. Но не знаем от твоето слово, че Господ Исус Христос, твой възлюбен син, понесе на Голгофския кръст не само нашите грехове и болести, но и нашите болести, нашите немощи и всичко понесе заради нас. И ти ни казваш чрез Словото си, че в Неговите рани ние сме изцерени. И за това ти молим сега, Отче благи, тези люди, които вярват и са предали себе си и предават тези дрехи като техните тела, са представени пред Твоя благодатен престол. Молим се с силата на Святия Дух да възгориш вяра в сърцата им, че те са изцелени в раните на Господ Исус Христос. И затова духове болестни, които обрежете тези тела, заповядвам и в името на Господ Исус Христос. Напускайте телата им. Амин. Напускайте душите им. Амин. Напускайте духовете им. Амин. Напускайте техния ум. Амин. И напускайте техните домове. Амин. И ви слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И ви нямате нито дел, нито участие. Вън врагове. Амин. Отивайте там, къде Бог обредил място за вас. Не се връщате никога. Не обреждате никаква друга душа. В името на Отца и Сина, и Святия Дух, съвършено здраве, за слава на Господа. Амин. Амин. Така, седнете малко, ако има откровения. Когато се молехме и казах, освободи, а разруши делата на дявола в България, усети голямо помазание. Молете се Бог да разруши делата на дявола в България. Само това за този. Мариане се казва за човека, който бил на легло. Мариане. Една такава голяма сапфир и цвете такова, като, почти като слънчоглед, обаче е много интересно. Цвете така, след това като счупено седи, очупено е и после пак тръгнало да расте. Като там, дето очупено е здраво, ама е така на гърсо цвете. Да, навело се и тръгва. Еми трябва да гледа директно на на слънцето на правдата. Той може би малко се очава. Така, като съд, като слънчоглед беше. И сега искам нещо друго кажа, че в интернет портала на, на Католическа църква има едно европейско движение Мама, Татко и аз. Да се молим Господ да ни открие дали да участва в това движение. Това движение касае противопоставяне на опитите да размазват мъж, жена, дете и така нататък. Е, мъж с мъж, жена с жена, да, всичко да е еднакво. И сега това нещо, там казва, че епископите на Католическата църква България го подкрепят, патриарх на България го подкрепят и някои евангелски църкви. Но това значи, че нека го подкрепят, ние без молитва да го подкрепим. Макар че аз гласувах там електронно, ама ще го представя да се молим да видим каква е Божията воля. Дали ще да се подписваме, да не се подписваме по това нещо. Им трябват 1 милион подписа за България, трябват към 12 хиляди. Но това е като информация, пътна за молитва. Може да се подпишеме, че отричаме тази судомщина. Той е малко, там е записано малко по-така. Ама не може да бъдем толерантни. Молим. Може. Ето тук има майка на едно такова момче. Ние се молиме Господ да го развърже. Аз съм свидетел на такива освободени, ама той трябва да поиска да бъде развързан. А ние не можем да бъдем толерантни. Та толерантност е дяволска работа. Толерантни с бандити, толерантни с нали, обратни, толерантни. Нема толерантни пред Бога. Ели си с Бога, ели си с Антихриста. И това е хитростта на Антихриста. И той се мъква в църквите, да бъдем толерантни с това, да бъдем с онова и църквата, оп,
Толерантни Христа е завладял. Толерантни съобразно Божието Слово. Нема безгранична толерантност. Не може бе, ние като човеци ще ги уважаваме, защото са Божие творени. Обаче не може да участваме в техните паради, разберете. Нищо, нека си живеят. Обаче да не правят демонстрации, ние да ходим там и да се разправяме. А точно това те искат. Да направят впечатление, че са голема работа, че не знам какво. Това е за защита на семейството, на традиционното семейство. Ама религиозното семейство се защищава, като дойдат тук децата. А не ходят там по уния. Има една мисъл на Свен Ватраски, която казва, няма неутралност няма между злото и доброто. Няма? Няма неутралност между злото и доброто. Няма неутралност. Еми ние толерантни, неутрални. Не може ли неутрални? Няма. Между злото и доброто не може да има толерантност. Те са също позади. Това са хитрости на антихристите. Когато беха на власт антихристите, искаха ли да бъдат толерантни с християните и църква? Не, не. Беха ли толерантни? Не. Е ли унищожава всека проява на християнство? А сега толерантни да бъдеме, ами то... А те и за мен е било нищо лошо, то било правилно, било такава мисъл, човека, който бил атеист, имал правилна мисъл и разсъждавал, а другия вярвал без да разсъждава. Това са лъжи. Не може да бъдем толерантни с атеистите. Аз съм християнин, щом си атеист и си безбожник. Една, на един свещеник Макоцево, пътуваме във влака и те говорят в съседното купе и доказват, че тя е заблуденача и тя изведнъж става и ви, ей, безбожници, ще горите като факли в ада. И те скажат, кой? Ние не сме безбожници. А какви сте? Ние сме атеисти. Ние сме атеисти. За съпротива срещу вероучението един мъж държи автомат. Не стреля, обаче държи автомат. Защо е тая съпротива? Защо? Да не би децата да наследат християнските добродетели и християнския морал и християнските ценности. Европа говори за някакви европейски ценности. Какви сте европейските? Какви са? На кукерите ли? Това ли са европейските? Вързаните от духа на алкохола, вижда се тъмен кукер, в тъмен цвят, тъмно кафяло такова. Демон. Еми демон. Това кукер е демон. Значи вързаните са обладани, те са вързани. Молих се за някакъв човек с рани да му заздравеят. Мариан. Те заздравяват чрез въздържание, молитва и пост. Значи две неща има за него, за слънчогледа и молитва и пост. Имам личен опит, за това го казвам. Така. Когато се моли за България, просто така ми излезе тази мисъл. България да погледне Румъния как се разправя с кръстите и разбойниците вече 10 години. 15 заместих министри, 15 министри са в затвора. Има дори президент в затвора. Обаче сега точно тия кръсти и разбойници, които са в правителството, гласуваха само тези, които са откраднали над 44 000 евро да влизат в затвора, другите да не влизат. И ето 250 000 души вече няколко дни протестират и казват, че няма да спрат, докато не се отмени това. Така че, а ние в това отношение ни няма никъде. Съдебната система България е на 75-то место по корупция в света. Била е на 69-то, сега е на 75-то. Напредвам. И когато се молеше за
събитията, които са се случили при саможертвата и при възкресението, просто като на филм излизат тия събития. Ами трябва да ги помним и тия събития. Има ли някой друг нещо, брат? Сега, за сина на този пастор, който е говорил витове, един самолет, мисля, че беше във въздуха, и от самолета ракета беше изстреляна. За сина на този пастор. Може би тази ракета, ама на къде отиде ракета? Не, аз виждам самолета как седи във въздуха и изведнъж ако тази ракета отива към небето, това може да означава нашата молитва за неговото спасение. Щото си игра с огъня хората. Ето, пламен е свидетел, той е чул Павлина Барковска, която говори вицов. Изцерена от рак с разсейки по всички вътрешни органи. Чудесно изцерена. След 2 години говори вицове преди Бог. Какво е това? Изпълнява се слово. Те, като познаха Бога, не го прославиха като Бог, а извратеното им сърце се поквари. Ето това. И почват вицове. И почват вицове. Значи в неделя, аз слушам благовестие. В 7 часа. 7 има благовестие 1 час. И след това, като почнаха ни, ама гнусни вицове, тая жена как изневерила на мъжа си, оня как го хванали, ама това се говори по националното радио Христо Ботев. Не мога да ви кажа какви гнусни вицове се говорят по радио. Какво е това? И аз да бъда толерантен с тех. Да бъда толерантен. Брат Петри, по-скоро усещането ми беше, че това е като наказание. А това може би ще е наказание за това момче, защото ние сме свидетели, брат Тимчо, в неговата работа разговаряхме с едно, един брат от 50-та църква. И той започва да разказва някакви такива нещо по адрес на Света Богородица. И Димчо му каза, ей, глотвай, защото като те е шамароса, Господ не знам къде. А, ще ме шамароса. Същата нощ това момче почина. Същата нощ. И пак, и си за ми. Аз съм свидетел. Поне на 5-6 души, които изговориха хули против Бога. Аз съм свидетел. Костадин Коцев се казва. Напсува Бога. Отиде командировка в Бургас и го докарах умрял. Асен Захария подигра се и смя се и се подигра с говоренето на езици. Ало, тия са побъркани. Какво пише в 5 глава от Матея? Ако некой нарече братци... Какъв беше? Ненормален. Безумен. Какво следва? Виновен за геното огън. Асенчо отиде тук да го лекуват и го докарах умрел. Свидетел съм на Любен в Родарци. Пред мене напсува Бога. Мина един месец, първо некролог на сина му. Отгоре паднал от втория етаж надолу с главата си пръснал черен. И след още един месец, оп, некролоза и на Любен. Аз съм свидетел на тия хора, които пред мене са похулили Бога и Бог ругаем не бива. Това е истина. Това е истина. Защото някой ме питаше вчера, ами хулат Бога пред мен, какво да правя? Как, какво? Кажи им. Бог поругаем не бива и се дърпаш оттам, защото става се участник. Казвам. За Пламен една течност прозрачна така се развълнува. Една течност прозрачна, не знам вода ли е, кое е, за Пламен. Чай. На чай не прилича. Чая не приличаше на чай. Вода. И не знам дали е вода, защото така почна да се вълнува. Почна да се люшка. И за Марко,
За Марко конници, ездачи на коне. Да, така, сигурно 4-5 човека с различни коне, различни цветове. Ако се молим, Бог ще му даде сила. Това са ангели и те носят сила да може да му даде сила да поиска да бъде освободен и развързан. Ами добре. Втората част, някой друг има ли някой откровение? Няма. Брат Димитър, заповядай.